Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод, където с Бай Монстър и останалите ще гледаме някакви клипове и ще реагираме на тях. А преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Също така може да използвате промокодовете HEX и HEXPC за отстъпки в OZONBG и в 18.00 започваме с този дългоочакван стрим, където ще започнем с GTA 5, след което в 20.00 започваме с ролплея и ще бъдем дядо Коледа. Така че очертава се да бъде доста готино, тъй че може да дойдете, линк към Facebook страница ми, където съм наживо, е долу в описанието, тъй като вчера доста хора май не разбраха, че стримвах и пропуснаха, така че днес не забравяйте да дойдете. А сега, приятно гледане! Чух реклама, майко! Защо го направиха толкова епично? Това беше най-епичното Несле някога, човек. Аз дори не разбрах за какво беше. Аз мисля, че някакъв филм ще ми изкарат те Несле, брат. Бюджетът ми е бил толкова дълъг за 5 секунди, че да не се прочете. Правилно. Монстра, като са го къпали! Газ, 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 газ! Айде! Бягай, бягай! Олеле! Сега ще го изкъпя, нали? Но защо? Монстре, това сте го направили на теб като малък, затова си толкова крив. Не, това ще го направя на моето дете. Само на мен и ми лаква стрима. Чакай, ще го направиш на твоето дете, защо? Защото съм непохватен. Чакай, пони! Кой използва пони за тичане? Уби пони, уби пони, пони. Аааа, това дете няма да има деца. Ама, угли, ти ли си? О! Това ще потъне! Добре, как се спънаш? А, когато баща ти те нахъсва за тъпи идеи. Ами, как ще извадиш детето си? Една. Не знам. Това беше толкова криво. А. Олеле. Айде, ей! Ама как са претър колеси? Сноуборд, ама на пясък. Гениално. Бягайте водата, помощ! Страх ме вода! Ооо, най-добрия вратар, брат! Професионален вратар. А, козичка! Не ми кажа, че ще бутне коза. Брат, той направо я отнесе, не да я блъсне. Хай! Пенсията! Айде! Колкото е тъжно в боулинга, бърга съм го виждал това. Брат, ще го готне цялото. Айде! Това замина! Аз съм ходил на такова! Аз съм ходил на такова! Е, така, е, това направих също. Аз се ходя много трудно от такива неща. Напротив, аз мога да ходя лесно. Аз съм прибил два пъти. Виж сега, има разлика между всеки един човек. Аз съм адски некадерен. Това е твой проблем. Ховърборд. Защо го кара това нещо в домовете си? Куче, куче, пази се! Кучето. Let's go, Jane! Strong, Kate, strong! Леле! Чико ми да просто го видим едно. Този няма да се върне. Искам да го отнесе река. Почти! Да. Искам да щупи телевизора. Прави! По-лошо компютъра щеше да замине. Oh my god, Jesus!
Аз нямаше да се засмея. Да, ще го гоня докато не умре. А, така. Ау! Много скоро. Аааа. Ще стреля с пушка. Ще се изпуска. Е, като моите маски. Оле, оле, оле. Знам какво ще стане. Сега ще го почеша. Айде, сега погадаличкай го. Той човека зъби няма. Той сърце няма. А преби гъската. Преби аз гребото. Ага. Чакай, това е черен гъб. Леле! Абе, то пич, знае ли, че има кормило за завиване? А пич, аз знае ли, че не може да го спи? Защо се опита? Между другото, така направи баща ми, взе мотора на един приятел и го разби. Абе, това каза на спагети, бе! Айди! Внимавай къде я хващаш! She was too thick. Какъв мисля, че е рабил? Фокс! So you go hit it one time, no? Този ще си щупи ръцете, ще си щупи ръцете твърде. Не, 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 пичи. Ще си щупи дъската. Holy... Не знам. Той ще е по-голямо от котка. Аз не знам кога имате котка. Как лекуват хората? Поддаде! Дара лещи. Той да се... Ай! Как го запаш? Айде, крадец! Телефона. Това беше портфела, май. Каквото и да е, няма да си го види повече. Ще си измъндра съм. О, топките, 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 топките! Мисля, че не усети нищо. Дали? Тя костюмки много рязко хапат, мале! Брат, изтръпнах! Не, чакай, не ги знае. Тези скриновете много рязко хапат. Мале, как по-бързо джет да... Сега ще махне топката, нали? Прадни да детето си. Айде, Макари. Това беше момента на годината, брат. Записвайте го за цели. Ей, това бих да правя. Аз съм куче и нямам... Сега ще го настъпи там, където не трябва. Ще го хапя. Тихо! Оооо! Еднорог! Това е крава, между другото. Това е крава еднорог. Добре, мина го, мина го! Почти! Да, няма да говори, пистери, не е. Кокошката избяга! Ой, ерите, че са знакате... Добре. О, не! Това съм го гледал, май. Ба! Често казано, вече трудно намираме някои по-готини неща, които да гледаме. Така че, ако имате някакви предложения, може да ги оставите долу в коментарите. На какво да реагираме следващия път. Ако клипът ви е харесал, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар.
и да се абонирате за моят канал, за да месите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!